Здравейте отново! Днес в това видео ще ви представя един от многото ми мечове, който е дълъг меч, но всъщност е толкова дълъг, че не влиза точно в категорията на дългите мечове, но и не е достатъчно дълъг, за да влезе в категорията на Great Swords. Преди да започнем, ако ви харесва това, което правя и ви харесва съдържанието на моя YouTube канал, ще се радвам да се абонирате, ако все още не сте го направили. Предварително благодаря, а сега нека да започнем. И сега, нека да започнем с представянето на този дълъг меч от Питър Региниер. Като начало ще започна с предисторията на този меч, разбира се, ако си я спомням. Вече бях взел един федър от Региниер. Бях взел един стандартен Arming Sword, който съм ви го представил в миналите видеа. И исках да се взема един дълъг меч от този прекрасен майстор, тъй като ще се плаща за меч, за острие, то няма да е много ефтино. Реших да взема възможно най-дългото острие и съответно възможно най-дългият хил. Така и така ще се плаща, поне да се използва възможно повече материал. И отново търсех острие, което е възможно най-дълго острие, но и най-широко. Обаче се оказа, че не успях да намеря такова. Затова се спрях на стандартното острие, което всъщност може да изберете дължината на това острие от 91 см до 108 см, поради причините, които ви споменах преди малко. Аз избрах възможно най-дългото от 108 см. Избрах също така и възможно най-дългият хил от 32 см, като ръкохватата този път исках да експериментирам и да проверя дали ще е по-красиво, ако го направят съответно от по-засукани, така да се каже, ръкохватки, и затова избрах малко по-фенси ръкохватка, която по средата има съответно разделение в самата дръжка. И всъщност за това решение въобще не съжалявам. Защо го споменавам? Защото имаше едно решение, с което съжалявам. Кросгардът избрах възможно най-семплият, но тъй като при федърът избрах най-дългият кросгард, тук реших, че ще избера малко по-къс от 24 см кросгард. Всъщност не съжалявам, защото този кросгард, който аз избрах, всъщност избрах малко по-масивен кросгард и съответно по-къс, защото при федърът, когато използвам самия федър, този дълъг кросгард се удържи в ръцете ми, особено ако нося ръкавици. Помилът е в тип гъба. Избрах го, за да има повече място, където да хващам съответно острие. Ръкохватката е покрита с корда от червен цвят. Както съм ви казал, това е любимият ми цвят. И това нещо, което ви казах, че всъщност съжалявам, че го избрах, е всъщност дължината на острието. Въпреки че ширината на острието при гардът е 37 мм, както разбирате, това е малко, поне по моето разбиране, но тъй като самото острие е много дълго и дори да е 90 см, най-късото острие от този вид, съответно острието е с ширина 37 см, за да може да улекоти самото острие, самият меч, тъй като самият меч пък няма фулер. Но аз ви казах, че този меч, с който аз разполагам, е от 108 см дължина на острието и 32 см дължина на хилта, което означава, че има обща дължина от 140 см. И тъй като острието е 108 см, и ако не сте свикнали с това острие, то се удря в земята. И тъй като самото острие не е направено точно за фехтовка, както съм ви казвал, аз обикновено си избирам остриетата с заоблени върхове, а не ролет тип, извити към острието, защото просто ми ги харесвам. Тъй като острието не е много гъвкаво, всъщност това го прави малко опасно. Въпреки че по самото острие и самият меч няма нито един остър ръб. Всичко е заоблено, което е напълно типично за Питър Региниер, тъй като
той прави мечовете специално единствено за фехтовка. Сега малко за острието. Както виждате и при това острие, което е стандартно, съответно имаме знакът на майстора, който знак винаги трябва да бъде поставен. Също така виждате, че в средата на острието има тези черни петна. В предното видео ви казах, поред мен защо се получава така. И все пак на мен много ми харесва. И както виждате, самото острие не е много широко и съответно продължава през цялата дължина на острието да има една и съща ширина и съответно към върхът на острието, ширината на острието всъщност съвсем малко намаля. Имаме реж тръп от всъщност милиметър и 8. Всъщност в сайта на майсторът, производителят, пише, че са 2 мм, но всъщност са 1,8 мм, което пък прави меча малко по-лек и както казахме, по този меч няма нито един остър ръб. Ще се изненадате, обаче мечът има обща дължина от 140 см и тежи 1400 грама. Може би се спомняте, че ви споменах, че този меч е прекалено дълъг за дълъг меч и прекалено къс за The Great Sword. В една категория той попада между дългите мечове и The Great Swords. Този вид мечове се срещат под името War Swords. Поради тази причина в краткото видео аз съм кръстил този меч War Sword, т.е. меч за война. Аз съм много доволен от този меч и съответно смятам, че повече от перфектно. Това е, разбира се, мое лично мнение. Това е всичко за сега. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, харесайте самото видео. Поделете го с вашите приятели и ако не сте се абонирали за моя канал, се радвам да го направите. Нашата подкрепа е много важна за мен. Благодаря, че отделихте време да изгледате цялото видео. Приятен ден и до нови срещи!